Поздрав от Весо, от Кума и Тоничка, комицата, специално за младоженците и за всички гости, е следващото изпълнение. Скъпи гости, за сватбата обещано е от Кума Триагнета, Триагнета и Булчинската рокля от Кумовете. И така, скъпи гости, от Кума има за тази вечер три ягнета и рокличката на принцесата Яша Вачио Кумовишино. Катари Златици и Скрапенов, най-керо 20 години, Акина!
и пита евра от Бисер Балкански, Маро се рави ке чавенге, ке му понеге цело фамилијаче. Кај си нјам? Кај си нјам, бакер манге? От Бисер Балкански, шелка Бисер, джаму тески, краловски, мекораки, кралицаке, Еве Соски, Зоране, Кумоски, Епе Чајанге, Кумичкаке, Торичкаке, само за мало полица е от Бисер Балкански. А гетар Бисер Балкански, 100 точки за оркестера. Паро се нами, парло ке чавенге, кумоски кумицаке. Паро се нами за младоженците. Паро се нами бе правенски, асенески, за чорбажите, за сватовете и за всички гости. А жугарас от Ернези. Паро се нами, каро асене, бе мрушенге. Значи о Сашо също полистило Андолеско вило. Сашо! На Васила Чоман уште жанес. О, Асене! Значи о Кумо Пенокал и Бучинско Рокля Кабо Леста и три јадне обештано Кумовете! А о Весо, Калеки Ласа Пенокал. И дај! Ти годи не стар перде, а кирмаје, ај
личката, за своята приятелка, казва така принцесата. Ето личкаки, комичкаки, за своя денен, за кого, за Весло, за своите родители и за своя принц, за Бано. Боже не гето. И от Бисер Балкански специално печаленге, за кого, за комицата. И от кого и комицата, гета деске, за Бисер Балкански, ефте даяче и за цяла фамилия. И от Талия за най-добрия шофьор, за Весо, за кого? И от Вано, полицая, от Надоженица, паросни рамите, сърцески, пепралески. И от кого, от Весо, пепралески. И 500 лева за оркестъра, от кумовете. Сарфеда, Весо, Галкирда. Поздрав специално и от Тоничка, и Тоничка, и Комица, Пенога, Чичористо. Поздрави на най-добрите родители! Верно е, Тоничка, верно! И от двете страни, да знаеш, да са живи и здрави! Кай си ня, макирманге, мете ява, кай си ня, манашагу, тука надар, кай си ня, магия, туке ли кирге, кой ти годи, Бисер Балкански, още 100 точки за оркестъра. Паросе нами от Бисер Балкански и от неговата шефка, от неговата съпруга, специално за сватовете. А като разене Паросе нами, без сватовски, пепралески, бисерески и за цялата компания, за пепраленче, за тримата мускитари и най-вече обрате ми страз. Амаре Пране, за Николай, за сватото и за неговата шефка, за сватицата. Хайде, куме! Yeah.
Ceva mi, care tu-i sfatițe, M.I.P.I.N.A. Paro Ceva mi. Vasili, ca tu s-o mufra? Ja și ca fina s-o schie, s-o cașucă mufra. Zaci, a cătari, tonici, pe peache, e bubache. Care tu-i da ea, care tu-i da ea. Andi Anglia. Vasili, care tu-i da ea, care tu-i da ta. Specialno pe Ciavenghe e cu unghie. Ța, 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 ța. Io cumo, o beso, Paneschi, Stefaneschi. Soara Cado di Anglia. Nele so ce ne la. Nele so ce ne la. Acaia cu mișca mura, acaia cu mișca mura. Lele pe rumeza, lele e cu musa, acale beso salomare, acale vo. Pozdrav specijalno kumovete, specijalno za mladožencite i za všečki gosti i za svojite roditelji specijalno. Stop.